космически приключения. Идем за борто прибак. В момента пристигнахме в система, където има 22 обекта. Нямам дали са изследвани. Не, не са изследвани. Това, което ще направим, е да направим едно изследване на тази система. Sin Wave е LO Hix C28 0 А. Изключително сложно наименование. Това, което ще потърсим, виждаме, че има сигнали от гиганти, газови гиганти. Наистина огромен. Невероятно огромен. Сега изследваме спътниците, които се намерят на 1132 светлини секунди, а гигантът е на 1128 светлини секунди. Хубавото е, че когато оставя тези данни, когато ги продам, ще излезе моето име, че съм ги открил първи. Сега някой да не ме изпревари до тогава. Търсим в спектъра на радиочастотните вълни. Ето това е звукът на ледено тяло. Изключително огромно. 15847 квадратни километра. Газов гигант. 75750 км радиус. Спътници. За момента два. Трети спътник. Четвърти. Пети път спътник. Шести. Седми. Седем спътника. А реално газов гигант с такива размери може да има не 7, а 107 спътника. Този газов гигант е сам. С доста по-различна орбита. Красив пръстен. Обикновено в пръстените има изключително много полезни материали. Спасибо, Максим. Намирам се в момента тук. Тези сините са места, където съм бил. Идеята ми е вече... Тъй като съм в момента във втората си експедиция, идеята ми е да се върна. Няма дали може да се направи път. Имаме Сквадрон, като това е нашата система. Пробвам дали ще може да се върнем. Компютър не намира път, това означава, че трябва да си направя път. Ето това е системата с големите газови гиганти. Няма да правим кацане тук. Сега трябва да си направим път, така че да може да се върнем. Сега... Нямам до къде може да стигнем. Аха. Трябва да се направя път наистина, за да може да се измъкна от тук. Идеята ми е... Тук догоре да дойда. Може би трябва да скоча един по-голям скок. Ема на колко светлини години. 33-54. За малко не ми достига да скоча до тук. Този е на 68-38. Доста по-нагоре. Не
този на колко е? 45. Окей, ще го маркирам. И това, което ще направим, е... ще вкарам някои от материалите в ядрото си за скокове. В двигателя, така да се каже, за да го подсилям. За да може да направим този по-голям скок. Окей. Много добре, вече сме готови да направим скока. Имаме достатъчно гориво. FSD-то е готово. 40,2 светлинни години. За няколко секунди. Може да се представите за това скоро стана на въпрос. И така отиваме към следващата система. Сега ще видим дали някой е посещавал някога или не. Не, това е не посещавана система. Тук май няма планети, а са само Слънца. Това е Слънце, много по-малко от нашето, с три кафеви чучета. Тъй като скочихме доста по-нагоре, я да видим сега какъв път не се открива. Оп, чайте, че трябва да се върнем тук. Я сега да видим какъв път не се открива. Идеята е... тук е чудесно. Я да видим какво има тук. Така че ми се иска да видя какво има тук. Тук най-вероятно е непосещаемо. Аз съм в сектор, където открих изключително много системи, които не са били посещавани никога преди. И това е добре. Направих множество кацания, излизания, изследвания на разни планети и спътници. Тук, в тази част на галактиката, това гмуркане, така да се каже, звездите са доста така отдалечени една от друга. Тук някой вече е бил. На 13 тела. Те са вече изследвани. Добре, може да си харесаме едно място и да каснем. Чай да ги изследваме и ние. Тъй като със всяко едно изследване, макар и вече да е открито от някой друг, това носи пари. Това е информация, която буквално човечеството търси. И се плаща пари за това нещо. Представете си, че излизате някъде на планина. И изведнъж отидете пръвно на Витуш. И почвате да снимате, да... да изследвате разни неща, пръвно откланят се от пътеката. Започвате да снимате. Да наблюдавате някакви други неща, които никой друг не е наблюдавал. Идеята е, че за това нещо ви ще получите пари, тъй като предоставяте информация на обществото. Това е в най-добрия вариант, мене, така да се каже. Окей, търсим другия газов гигант, най-вероятно още един. Може да е зад Слънцето. Оп, открил го. Мисля, че са два газовата гиганта. 31 000 радиус. С един спътник. Ще само звучите какви са, като океан. 71 000 радиус, това е нещо огромно. Добре, успяхме да сканираме цялата система. Е, как бъгна в момента. След това, което ще направим е да се върнем. Идеята е да продължим нагоре. Тук виждам нещо по-различно. Ще задам waypoint за насам. А, що не мога? Много е странно, защо не може да направи waypoint от тук? От
тук може да направи компютър Waypoint. Странно. Може би от тази до тази точка е прекалено голямо разстоянието и според зависимост колко гориво имам, което тежи и влияе на дистанцията ми за скок. Сега ще съм в предната система и след това продължаваме. И идеята е да се насоча към The Bubble, така да се каже. Това е влиянието на човечеството. Където политическите интриги и войни се борят. И не само политически. Годината е 3305. Човечеството е развило технология, която летейки близо до Слънце може да се, така да се каже, да се вземе неговата енергия или гориво чрез събирането на частици, изглежда. Това нещо да се използва като гориво. Защо това направих, се напълних част от резервуара. Представете си колко е добре. Имаш вселената ти дава абсолютно всичко като ресурс. Просто ние като хора трябва да стигнем, трябва да намерим пътя до този ресурс, който може да го взимаме и да го използваме след това. Вече е открита система. В момента се намирам на около 1500-1400 светлинни години от планетата Земя. Което си е доста. Но има експедиции, които буквално наподобяват повече от 15-25 хиляди светлинни години. Може да си представите за какво става въпрос. Тук има няколко тук не всичко е открито. Сега ще го открием. Разбира се, ако се направи и сондаж, това носи допълнително пари, но отнема и повече време. Това е системата на газовите гиганти, смятам така да е нарека. Тук ще има няколко. Много харесвам такива системи тип газови гиганти. Повечето от тях са с пръстени. Изключително красиви за гледане, особено когато се приближите към тях. Окей, разкриваме спътници в момента на 3300 светлинни секунди от нас. Още два газова гиганта на хоризонта. 74 000. Невероятен. 77 000, това е един от най-големите газови гиганти, които съм срещал. Нямат спътници. Само тези са двата. Превъчащи се един други го. 62 000. Това са малки спътници, които може да се кацне на тях без проблем. Възползвам се от това, че тъй като повечето неща не са били изследвани и открити, буквално, макар и някой да е присъствал в системата, 77 314. Огромен гигант. Великан. На какво разстояние се намира от нас? Не е много, 1735 светлини секунди. Най-бързият начин да се сканира системата. Ако сега ще до този изключително огромен гигант и спокойно ще можем да каснем на някои от спътниците му. Сега ще си харесаме някои
не се кой знае какво. Този, тези са с атмосфера тип метан. Като в момента може да кацаме само единствено на такива, които няма атмосфера. Окей, насочили сме се насам. Ще касим на най-близкия. Това е този, който е най-близко до самата планета. Директно ще го сканирам. И ако открият дроновете нещо интересно, като геологически или биологически сайт, ще го проверим. Командър Сармон. До следващия път.